Я обясни как такова. Как, това за какво е. Значи печалата мисли, че ето и се зарежда. И аз само гледам как го е мушнала в лаптопа и там да се зарежда. Ти утре си е, брат. Гъс, къде си виждал някакво устройство, не да има порт. Да му стърчи жака за зареждане, а? Той на майка ти стърчи жака, като и го вкарва. Добре, според тебе как се свързаха микрофоните иначе? Дек, с Bluetooth ли е? Да, с Bluetooth. А това за какво е? На майка ти клитора. Бах ти тапака, брат. Си какъв си олигофрен. Не, глесно. Ей, сега така. Не ме би, бе. Ти играем един крокс. Дай. Дай, друга. Какво търсим сега? Търсиш си хуя, който ти го вкара в газа. Я видим от добро момиче. Да, те. Това става. Като си добро момиче, трябва да се скъси кръчолчета, да завиждат баджаците. Чувак ти. Опа. Днес какво? Днеска долна част. Долна част и малко горно, защото някои хора вчера не можаха да отлепат и ще правят горна след долната. Почваме с RDL. Почваме RDL, Bulgarian Split Squat, Bulgarian екстензия, leg curl, хиперекстензия, добро момиче, прасец и нещо за ядро. Брат, ние ще сме 3 часа в залата. Чути сега? Сега ще покажа как ще го направим за час. Кое бе? Това всичкото. Добре, Ние не правим 10 серии, ще правим... После ръце, брат. Да, бе. Ръце, нали? Да. От тук ще видиш телефона, ще го фърля. Добре, той е моят телефон. Да. Май, те интересува. И сега какво може, си мислиш, че може да биеш колкото ти искаш. Сега ти фана така, ще ти взема белезници. Кучко, на задника си имаш косъм. Будиш штангата повече по бедрото, да имаш по-добър контрол. Понякога така случват нещата, че като правя някакви такива тегави компаунди за долна част, са помпи чак горната част. RDL и клек конкретно. Най-вече кръста, май. Най-вече кръста, май. Не, той горният трапез го усещам. Аз сега мускулна треска от вчера шърговите. Ето така. А врат? Врата вчера нещо не можах да намеря как хубаво да го правя. Сила? Да, бе. Ма нищо, да. Утре пак има врат. Не пак е отново, бе. Да. Чакай сега. Малко е той лъзга в този лъст, ама да ни тъй бе. Аз не мога да седим средата, момче. Има нещо такова. Абе, Луд, там някой прави на тази лежанка. Венцо ще сменя лъст. Го смени. Абе, брат. Чай сега видим за още една 20 птица. Качвам връх Еверест и се връщам на free fall, без парашут.
Без какво? Без парашут. На фрифол без... Какво? Смучи бана и кой даге. Какъв фрифол без парашут, бе, брат? Ами... Като не разбираш какво да направя. Не схванах нещо, брат. То идеята не е да схващаш, а да схваниш емоцията. Yeah. О, къс, така ми се напомпава, брат. Значи много го действаш на хиперекстензия. Сещам мускулна треска на трицепса. Даже по време Яко, брат. на това. Ръцете ми са помпат от тази дял баси Якото. Яко, брат. Oh yeah. Венци калче в релефа, брат. Ай, стига са легавия, маза. Верно съм, много силна песен, брат. Аз ще се направя на преса, се изпила и стана верно като бок. Гръцки бок. Трицератопс рекс. Вече, какво мислиме заедно от пръста? А? Какво мислиме заедно от пръста? Пълен тъшак. Най-доброто упражнение, ама. Като за behind the neck pull down. О, това ми е любимото май. Да, или behind the neck press. Те упражнения са направени Се контузиш. да се контузиш или като цяло да не можеш да си използваш рамената до 30 годишна възраст. Да, като цяло. Колкото по-рано, значи толкова повече. Там е прогресив оверлоад по перибано рамо. Да. Спидрънваш, брат. Спидънваш. Спидрънваш тълшение на раме. Горе-долу това излиза. Абе, те спре май бихан да не гледат. Да бе, ако искаш, вече разбра за какво. Да. Да тренираш стила трошени на рамена. Май те Трябва. Всичко до фейлер, брат. Всичко до фейлер. Даже ставите и те трябва да се тренират Да, до бе. фейлер, да заякват. Ставито, нали знаеш, тренираш до фейлер, чупиш се до фейлер, акаш до фейлер, Тренираш черния дроб до фейлер. да, че не е добър, брат. С кофеин, примерно 1-2 грама тренираш сърцето до фейлер. Те се пуши, те се пие, те се... Да. Трябва да се пуши да можеш да тренираш и белите дробове до фейлер. Да. Те са мускул. Да, мойка. Добре, ай сега да тренираме задно бедро и гъз до фейлер. И Гръбна го фейлер. за някои хора да. Тия, където дърпат тяга с котишки гръб. Там ако не фейлнеш, брат. Там ако не фейлнеш, май има някакъв проблем. Така, брат. Има някакъв физиологичен проблем, брат. Да. Те се и молиш до фейлер, нали? Не се молим до фейлер. Добре. Аз съм свикал.
Теб сега те удари кофеина. Да, я се. Аз с моят... Ката искам. Я му казах колко време тренираш. Я му казах колко време тренираш. Добре си. Ако ще вярва, аз тренирам от 10 години. Да си килограм за Жанка Ботар, втората ми година тренировки, брат. Да, аз между другото По 11 клас. 100 кила лежанка бутна горе-долу след първата ми година. Сметай, момче. Genetics. Маниш, крекнах с 140, пак такова, преди последната ми година. Абе, не си направим за лежанка, това е Не си проблем. направим време за лежанка, брат. Аз сега направо ще една А преди серия. да веда Марто. Знаеш колко е макса на лежанка? Колко? 100 за 2. Ама на какъв бодилейт? 85 кила. На 85 кила значи е бигинър. Печа, знаеш колко време тренира? Колко? Над 5 години. Чай, аз направя една последна серийка. Ма да си припомниха нещо еректилите. И на мен е много, брат. Аз ще е така, просто се разказвам да видя къде е хип екстеншън машината. Кога спиваш и нова и нова. Виждаме един педерас в натуралния си хабитат. Отглежда районът за прачка. Това тук дали не може да се използва за lateral raise. Това за lateral raise. Да, unilateral. Да, това. Не знам изобщо как се използва. Виж сега, това тук може да се прави така bad girl, в смисъл адукция. Да, ти си първият човек от месеци си на къде ползва тази машина. Възможно е. А? То всичко трябва да се оползотвори. Дали? Да, па, цак, цак, така задно бедро, с сайд чест. Една метън почивка между серия да не правиш кардио. Да се прави силова, трябва да се прави гейнс. Гейнс не става от кардио. Кардиото даже и катаболно. Нещо против това, нещо против хората от Diamond Gym. И под Diamond Gym и всички кросшитъри Крашителите май да съкват, съкват яко кок. нали? BBC даже. BBC, Да, всяко има някой кросфитър, тук мога му предложа, гледам има 2-3 BBC-та. Специално. Поднесени. Ето да снимам. Знаеш колко свече на света стане? Аз ли? Да. Какво съм смешен? Какво съм смешен? Я ще обувките дадат. Мисля пък си бъдеш това. Май са еднакви, бе. Двете май са еднакви чорапите, Да, бе. И двете са на... май са Looney Tunes. поне са на един и същ цвят, нали? И са един и същ цвят и са на един и същ, на една и съща Нали? продукция, Looney Tunes. Май важи футуера. Идеален. Типичен powerlifterски футуер. От Modern Generation powerlifter. С късните панталони.
Да, то така се прави. Да? За какво ще даваш пари за джимуер, като може просто да ти където си ги пенсионирал вече от носи на Нали? ги носиш в залата? Нали? Не да? Душа начин, имам две седмици. Брат, ти носиш сега 2 тениски в залата и ходиш 7 дена в тениската, брат. Виждаш се накрая. Пишното джим, бро. Lateral Raise го прави едно такова. Как така, бе? Някакви такива ги гледам. Моите ли, бе? Не бе, няма на другите. На джим, Моите май това е. Ти как се раздави, тук утре няма може да отлепиш зайцец. Чай взема да се кача на то кантар да видим дали трябва да празнувам празник днеска или не. Така, 60-70. Да видим дали нашето момче е Виктомоид. Май не е Виктомоид. Не е Victim Weight. Добре, значи всеки, който е под 80 кг, 85. да, всеки, който е под 85 кг, честит 8 март. И ако мисли, че пресата се брои на под 85 кг, ще тук се лъжават. Дай съм аз. Ай, дай, ти си. Да. Дай ми сега ще се Никой окаже, става. че си под 85. Вие го става. 75 кг. 101,5. Май съм катнал, а? Май си като така без да искаш. От 104. Да, бе. Yeah.